как се води фиш. Едната проводка е 2-3 пъти туичвате върха и оставяте да потъне. Чакате да усетите да удари на дъното. 2-3 пъти туич, оставяте до дъното. 2-3 пъти туич, оставяте до дъното. Следващия Russian style. Оставяте на дъното, в момента в който усетите, правите 2-3 оборота на макарата, оставяте до дъното. 2-3 оборота на макарата, оставяте до дъното. Три оборота на макарата, оставяте до дъно. И третия начин. На чиста проводка. Играе отлично. Ето това е. Съответно може и да експериментирате, да миксирате между двете. 2-3 пъти туич, оставяте да потъне, 2-3 оборота на макарата. И така, различни комбинации.